добре дошли в новото ви от поредицата. Момчето от работната класа по пътя на милионера. Днес е един страхотен, слънчев, амстердамски, септемврийски ден. Рядкост за този град. Един от последните слънчеви дни. Просто няма как да ни взема малко навън. Това между другото е първия влог, който правя навън, така че добре дошли! Революционираме канала! Днес ще говорим за нещо много важно. Според мен това е реалната причина, защо толкова хора искат да тръгнат по този път, обаче се отказват и не могат да стискат трудностите и нещата, които предстоят, всичките главоболици. Намери си нов приятел, котка. Ти котарак ли си, Мацо? Пис. Избяга. Защо бягаш? Добре. Така, като хората бягат, не ги гонете. Фокусирайте се върху вас самите и това е. Бяга, бе. Предател, гаден. Само кучета, който ми каже, че котките са по-яки, да ме последва. Между другото ми е много смешно как си влогвам някакви неща и хората ме гледат така, супер лошо. Ама ще свикват, ще стана тук известен в квартала. Няма как. Просто ми е забавно и като го видя, буквално за 10-ти път се опитам да заснема нещо. Някакъв човек ме гледа така. И трябва да започна наново. И не знам, много ми е забавно. Както и да е, съвсем се отплеснах от това, което искам да говоря, а именно за мотивацията. И защо мотивацията е преходна? Според мен е, меко казано, обидно ние да нямаме мотивация. И да не сме дисциплинирани да правим нещата, които обичаме. Обидно е спрямо хората, които обичаме, които ценим, и най-вече обидно за нас самите. Така, като си говорим, отидох в магазина да купя някакви неща, все пак трябва да се яде. Трябва хапваме, трябва да сме силни. Да, главно протеини, въглехидрати. Малък съвет от мен, много бърз съвет. Яжте неща, които са от Бога, не някакви, в смисъл домати, месо, хляб, паста, ориз, зеленчуци, плодове. Не яжте някакви бокуци, някакви преработени чипсове, шоколади и такива неща. Просто имате балансирана диета, според това е най-важно. Та да се върнем на темата. Много хора в TikTok ми пишат, нали, абе брат, ти как имаш мотивацията да правиш това, да правиш онова, как движиш 2 TikTok акаунта, пускаш видео в YouTube, движиш клодинг бранд, ходиш на университет, тренираш всеки ден. Как се справиш, как имаш мотивацията, как не те мързи? И аз ще позволя да отговоря на този въпрос един друг въпрос. Вие как нямате мотивацията да го правите това нещо? В смисъл, как така нямате мотивацията всеки да станете по-добър човек? Да направите хората около вас горди и да... Тук може една котка. Има много котки тук, бе. Какво се случва? Защо само котки ме гонят света? Как нямате мотивацията да ги направите тези неща? В смисъл, как се събуждате всеки ден, знаейки, че има хора, които буквално всяка седмица си купуват някакви коли, носят дрехи за хиляди левове, долари, евро, каквото искате вземете като валута. Хора, които вие буквално не можете да си платите сметките, имате трудности да съберете пари за каквото да е било. Въобще не излизате, пътувате. И това не ви мотивира. Буквално има хора, които си позволяват толкова неща и вие ставате всеки ден и сте консуматори просто, и това е смисъл. Това как е възможно да не ви мотивира? С тази мисъл сама по себе си. Ставате всеки ден и просто не правите нищо. Аз това не мога да си го... Трудно ми е си го представя даже. Ако ставате всеки ден и буквално не сте надъхани да станете веднага да вършите работа и нямате търпение да станете вечерта преди да си легнете, значи имаме проблем. Значи имаме един много голям проблем. Знам за вас, обаче аз не мога да седя и така цял ден да не правя нещо. Смисъл, аз ще полудея, после се познавам, ще падна на пода и веднага ще почна да правя лице опори. Ще почна да скачам, ще почна да върша някакви неща, да заснемам някакви неща. Аз не съм типа човек, който просто ще прави нищо и ще бездейства. Не знам как може да го правите това нещо и сте окей с това нещо. Има хора, които са, аз съм на 19, които са на по 15-16 години, които знаят в пъти повече от вас, които могат в пъти повече от вас, които стават по-рано от вас, които са видяли повече работи от вас, и вие буквално си казвате, да, няма мотивация днес. Буквално има хора, които държат на вас. Имате толкова много потенциал. Бог ви е пратил на тази земя с причина и вие предпочитате да си губите времето в конформизъм и това да скролвате по цял ден. Това е искрено жалко. Мисля, просто е обидно. Това значи, че липсва всякаква форма на любов във вас. Аз вярвам, че дисциплината
Защото мотивацията идва и си отива. Дисциплината според мен е най-висшата форма на любов, която може да покажете спрямо самите себе си. Аз просто обичам себе си, държа толкова много на себе си, знам колко мога да постигна, че направо ме е яд, че вече не съм го постигнал. Затова драпам всеки ден толкова много, защото знам, че се получи. Може да го кажете и за тренировките, брат, не съм мотивиран да тренирам. Що не си мотивиран да тренираш, си остани слаб и fuck off, в смисъл много е лесно. Просто си остани слаб и остани където си, никой не те кара, никой не те дърпа за ръчичка да го правиш. Никой не те кара да ставаш световен шампион, нито да ставаш богат, нито да си изпълваш мечтите да си осъществяваш мечтите по един и по друг начин. Просто не го правиш, брат. В смисъл, ако щеш, нали, това е проблема. Вие нямате желанието. Това е най-страшното, че нямате желанието да излезете от дупката, в която се намирате. В положението, в което се намирате. И това е най-тъжното, защото ако истински го искахте, щяхте. Ако искахте дадена кола, щяхте да имате. Проблемът е, че не го искате. Също е с бизнеса. Ако не сте мотивирани да постигнете нещо, да направите вашите родители горди, да направите нещо за родината си, да направите нещо позитивно, да направите това място един по-добър свят. Светът в днешно време е пълен с проблеми, особено в България. И ако това не ви мотивира, значи усещам истинско съчувствие. Ама много ви съжалявам. Това наистина е много, много жалко. Много е тъжно. Не знам как в днешно време не мога да си мотивирам. Имайки преди днешната геополитическа ситуация, инфлацията, всичките проблеми, които имаме, и вие сте спокойни и си седите буквално на дъто и не ви пука. Това аз не мога да го повярвам. Изглежда, че просто ви е писано да си останете на място, на което сте. Но, много жалко, много жалко. Ако наистина обичате вашите родители, ако наистина обичате приятелката си, ако наистина обичате вашите приятели, цените това какво правят за вас, вашите баби, дядовци, семейство, треньори, учители, няма значение. Вие ще направите всичко възможно, за да може те да са по-добре и за да може те да живеят един по-хубав живот. Имам чувството, че сме толкова неблагодарни и не разбираме колко много са направили тези хора за нас. Много, много тъжно, че нямаме перспектива на тези неща и си взимаме всичко за даденост. И не мислим, че тези хора, които са ни дали всичко, не заслужават обратното. Следващия път, като кажете на някой, че го обичате, се замислете дали го обичате наистина. Защото е много лесно да казваме обичам те, това. Обаче най-висшата форма на обичане е това да се пожертваме за някой. И това да направим всичко възможно той да е добре. И щом не може да го покажете това нещо, вие наистина не го обичате този човек. И наистина е много страшно да се замислим, че много хора от вас, няма само да соча с пръст. И аз съм бил мразив, и аз съм правил тъпоти, обаче това го променям. Страшно да си представим, че толкова много хора от нас реално не взимаме за даденост колко ни обичат хората около нас и колко са дали за нас. И ние имаме наглостта да си почиваме и си мислим, че нямаме някакъв дълг към тях. Това е толкова грозно и толкова продажно, просто нямам думи. Надявам се искрено да почнете да се осъзнавате и разберете всъщност в каква ситуация се намираме и колко неблагодарни сме станали. Затова е толкова важно да започнем да благодарим. Имам една задача за вас. И тя е да благодарите преди да си лягате и като станете. Това е просто когато се молите на Бог, първото нещо като станете, преди да си лягнете, трудно ми обясня това колко ви зарежда и колко щастливи ви кара да се чувствате и колко ви променя живота и ви удовлетворява. Много ви препоръчвам да го направите, защото този целият мързел според мен идва от това, че не вярваме достатъчно в Бог и че не обичаме достатъчно. Защото ако обичахме достатъчно, щяхме да сме готови да направим всичко за нашата родина, за нашите близки, за нашите приятели, за Бог, за нещата, които държиме. Проблемът е, че ние не ги обичаме достатъчно. Обичайте по-силно. Ето, че пак сме в асансьора и си намерих нов приятел. Искам да го видите. Това е някакъв скакалец. Как ще го кръстим? Имам чувството, че той също се опитва да стане милионер, ама е на грешното място. Като вас. Така че се обградете от правилни хора. Това е следващата причина, защо реално толкова мързеливи и поемаме грешните решения. 100% са срещали изказването в интернет пространството. You're the definition of the 5 people you spend the most time with. Което на български значи, че ние сме дефиниция на 5-те хора, с които прекараме най-много време. И това е толкова вярно. Ако сте заобградени от 5 милионера, вие сте 6-я. Ако сте заобградени от 5 футболиста, вие сте 6 футболиста. Ако сте заобградени от 5 наркомани, вие сте 6-я наркоман. Ако сте заобградени от
5 загубеняци вижте шестия. Много е просто. Мога да назова още 5000 примери, обаче според ме разбрахте много добре. Много внимателно, ама много внимателно си избирайте приятелите и хората, с които прекарате най-ново време. Вие сте мързеливи, защото вашите приятели също са мързеливи. Ако мога да съчиня всичко от това видео, най-важните неща, които трябва да запомните са следните. Обичайте повече, не бъдете егоисти. Има хора, на които им пука за вас, които са направили всичко, за да може вие да сте добре. Имате държава, в която живеете, която има много проблеми. Има силно момиче у вас, което обичате толкова много. И това вие да сте мързеливи и да нямате цел живота ви е най-грозното и най-жалкото нещо, което мога да направите. Обичайте повече и бъдете по-благодарени за това какво имате и какъв дълг имате спрямо това нещо. Искам всички от вас, ако наистина искате да направите, това е най-големия акшен степ, който мога да направите, да благодарите. Всяка сутрин и всяка вечер. Бъдете благодарни, че имате какво да ядете, че имате какво да пиете, че имате покрив над главата, че вашите родители са живи, че имате семейство, че имате човек до вас, че живеете в свободна държава, където може да си изказвате свободно, че имате достъп до образование. Всичките тези неща ги взимаме за даденост. Бъдете благодарни. Това е първата стъпка ние да разберем колко много имаме и като го разберем, разбираме, че без тях ние сме нищо и че сме длъжни да направим нещо по въпроса. И трето, но не на последно място е хората, от които сте заобиколени. Хората, които са около вас, хората, с които си говорите всеки ден, хората, с които прекарате време. Много внимайте с кого, как се беседвате с него. Забравете за вашите приятелчета, с които играете игри и се трусте и се шмъркате и пиете алкохол. Ако това нещо изчезне, ви вече не сте приятели. Това не е приятелство, а е просто съучастие в взимането на някаква дрога, което е много противно. Заслужавате по-добри приятели. Много внимайте с кого дружите. Защото ако сте заобиколени от такива хора, вие сте обречени да загубите. Аз давам всичко от себе си, заобиколен от хора, които ценя, на които имам доверие, които изкарват пари, които тренират, които са силни и вярващи момчета. Всичко друго са приказки за 101 нощи. Преди малко ви говорих за това колко е важно да имате добри приятели. Тук съм с моят приятел. Hey, that's Vlad. Introduce yourself, bro. In Russian or in... In English, it's okay. So guys, we are doing website for our new business with Carlo. We won't say anything else, but yeah, he's great, he's my Russian friend. Всички, които говорят на английски, ще разберат. Няма ви задаваме толкова много. Страхотен пич, много е готин. Vlad is the best. Чао от мен и моя много добър приятел в асансьора. Бъдещия милионер и той е от работната класа по пътя на милионера. Благодаря ви, че гледахте, за мен е чест. Много ще оценя, ако оставите един лайк, ако се абонирате, наистина значи света за мен. Надявам се ви помогнал. Скоро, съвсем скоро ще говорим за неща пряко свързани с бизнеса, така че нямам търпение да споделя с вас. Чао!